преди да започнем, бих искал да си припомним каква е целта на изучаване на, на Стария Завет. Едно време в църква имаше човек, който казваше, че Стария Завет няма нужда да се чете, има нужда само новия да се чете. Ако всъщност си четеме новия, ще видим, че всички доказателства, които апостолите са имали, че Исус е Божия син, Исус е очаквания месия, идват изцяло от Стария Завет. И Причината за някой път да не разбираме, че Библията е една книга. Стар и нов завет. А, хората са ги нарекли така, иначе една цяла история. Книгата Малахия, последната книга на Стария завет, завършва, че ще дойде Илия, който ще обърне сърцата на децата към, и бащите към Господа и ще възстанови един народ за Господа. Отваряш Евангелието на Марка, може би най-ранната новозаветна книга, написана и кой намираш там? Иоанн Кръстител прави същия призив, с който завършва Стария Завет. Та просто е една цяла история. Едната е преди идването на Христос, другата е след. В Библията апостол Павел казва всичко, което е било писано от преди, това включва и Стария Завет, е писано за наше получение и чрез твърдостта и отехата от писанията да имаме надежда. Мога ли да намеря надежда в Стария Завет? Мога. Мога ли да намеря надежда в Новия Завет? Разбира се, че мога. Той ти дава твърдост, тя ти дава и отеха. Към края на своя живот апостол Павел казва към Тимотей всичкото писание е вдъхновено и е полезно за получение, за наставление. И накрая казва целта е за да бъде Божият човек усъвършенстван, съвършенно подготвен за всяко добро дело. Та, всичкото, което е писание, Стар Завет, Нов Завет, е, има цел. Четейки Библията, ние четеме, защото има цел. Бог има за цел, чрез това писание да те промени. Затова е толкова блажено и толкова радостно, когато видим братя и сестри или събираме с братя и сестри, които четат Библията. Не говорим врели, не кипели. Говорим за неща, които променят нас, които накарат да, така да се замислим за доста голяма част от, от нашия живот. Така че, окоръжаваме, мили брати и стри, четете Библията. По човешки стария и новия завет, тя е една цяла история и е прекрасна история. Историята за спасението на света. И ако щете, вярвайте, ние сме част от тази история в Божията времева линия на спасението. Така че, дързайте, четете. Тази книга е много интересна. Предния път спряхме, обърнахме внимание на това, че историята на Първо царе започва с едно семейство, което се оказа, че е доста объркано. Един мъж има две жени. Едната е многодетна, другата няма деца. Каква е причината да има две жени, да не би, защото едната няма деца, за да може да има другата? Ние знаем, ние не наинтересува. Библията и ни обяснява. Тя просто казва каква е ситуацията. И между тези две жени има едно голямо съревнование. Едната, която има деца, дразни постоянно тази, която няма. И тази, която няма, пък се оскърбява. И видяхме, че в оскърблението си, тази жена дори не искаше да участва в процеса на поклонение към Господа. Не искаше да яде това празнично ядене, където беше като една благодарност да си в Божието присъствие и за неговите радости. Та в Ана нямаше радост. И това, което видяхме, беше невероятното, че се оказа, че нейният съпруг Елкана е мъж на място. И когато имаше храна, той даваше двойно повече храна, отколкото на, на Фенина, заедно с нейните синове и дъщери. Като чета текста си казвам, че Ана, какво е правила с тая храна? То е много храна, ама той било жеста, който й е показва, ти си скъпоценна за мене. И стигнахме до момента, в който а, Елкана идва и казва, Ана, защо тъжиш? Защо не ядеш, Ана? Аз не съм ли по-ценен отколкото всички синове, 10 синове, които може да имаш. И видяхме, че от този момент нещо се промени в Ана и той каза, Ана, защо плачеш, защо не едеше, защо е натъжено сърцето ти, не съм ли аз по 10 сина? И като се нахраниха в село, явно Ана е започнала да еде, тя така преогорчена в духа си се молише на Господа и плачеше много. Скръпта остана, обаче посоката се промени. До тук беше един вид, как да кажем, може би гневна на Бог. Може би беше в едно такова невидение. Прекомерната скръп, която беше, обидите, които понасяше от Фенина, от нейната, дори текста ни казва, че беше нейна, нейния враг. Нейната противник и беше. А, дори не са и давали да се моли към Бог. Но в момента, в който съпруга я увери в Божията Любов тя яде и започна да се моли, въпреки, че скръпта не беше вдигната все още на момента. Много често ние си казваме, ох, като се помолиш и всичко изчезва. Да, ама някой път не е така. Някой път болката стои. И тук е момента, в който а, ти се молиш въпреки болката или се молиш за да се махне болката, защото, защото съзнаш, че има един ценен, един по-велик не знаем какъв е бил отговора на Ана а, с думи към Елкана, но може би тя си е казала, абе не знам дали си по-ценен от 10 сина, обаче Бог е по-ценен. И виждаме, че има промяна и промяната е обръщане към Господа. Тя започва да се моли на Бога. Набързо отново да споменеме отново основните неща на молитвата й. Тя направи оброк, като каза: Господи на силите, ако наистина погледнеш благосклонно към скръпта на слугинята си. Ако си спомниш за мен и не забравиш слугинята си, а дадеш на слугинята си мъжко дете, то ще ти го дам на, Госп... ще го дам на Господа за всички дни на живота му и браснач няма да мине през главата му. Обърнахме внимание на бързо основни характеристики на тая молитва. Ана вече имаше сърце, което не беше горчиво. Вижте каква молитва. Ако ми дадеш, аз ще дам. Ако ми дадеш мъжко дете аз ще ти го върна, аз ще го дам на Господа. Второто, за което обърнахме внимание, беше фразата, която се споменава за първи път в Стария Завет, Господ на силите, Господ Саваот. И тази велика фраза, описваща Бог на множествата, Бог на изобилието, Бог на ангелските множества, на воинствата, всъщност е изказана от една жена, която, казва текста, е преогорчена в духа си и плачеше много. Явно тя може би си е казала, Елкан може да не е 10 сина равен, обаче обаче Бог е велик. И аз съм възлюбена от Той Бог, и аз не съм оставена от Той Бог, и Бог ми обича, и Бог се грижи за мене, и Бог прави всичко възможно за мене. Та първото е, ако ми дадеш, ще дам. Второто е, ти си Бог на силите. Ти си Бог на множествата. Аз съм едничка, малка, но моля те, наведи се. Наведи се и чуй моята молитва. Следващото нещо, което разбрахме, беше интересно. Обърнете внимание как тя се отнася към Бог, нейното състояние пред Бог. Слугинята ти, слугинята ти, слугинята ти. Спомнихме стига, където казва, че както очите на слугите и на слугините са към техния господар, така и нашите очи трябва да са към Господа. Буквално Анна казва тук, ако ти не дадеш, няма. Ако ти не дадеш живот, ако ти не дадеш радост, ако ти не дадеш отеха, няма да дойде. Единствено от тебе аз нямам резервен план, Господи. Аз съм ти слугинята в твоя живот. И накрая виждаме едно много дълбоко ниво на посвещение, в което тя казва, че ще дам това дете за всичките дни на живота му и браснач няма да мине през главата му. Буквално тя казва, Господи, той ще стане назорей, отделен за Господа. И виждаме, че той е назорей преди още да се роди. Всъщност преди да зачене. А, тази жена изцяло оставя детето си в Божиите ръце. Ако се замислим, и по-нататък в историята ще видим, това е доста трудна молитва. Основната е мъка, беше двойна. Първото беше, че съперницата е постоянно и се поиграваше, и я дразнише. Второто беше, че сам Господ беше заключил отробата. Това ни се каза на два пъти в текста. И въпреки това тя каза, не, не каза, дай ми дете, и аз ще го възпитам и ще го направя най-най-най-най, и ще говоря на църкви и това, това. Тя каза, не, ако ти ми го дадеш. Аз ще ти го върна и той ще бъде до края на живота си единствено и само предан на тебе. Много силна молитва. А, ако беше дошъл едно семейство с едно малко дете, щях да ги попитам, те могат ли такава молитва да кажат на Господа? Ако ти ни го дадеш, ние ще ти го върнем отново да бъде посветен на тебе. Историята продължава. Това е нейната молитва. Историята ни казва обаче, че като продължаваше да се моли пред Господа или и това за първи път в текста той влиза като човек, който върши нещо. До сега само имахме описание, че е бил свещеника в, в Силом. А, казва или забеляза движението на устата й, тъй като Ана говореше в сърцето си, само устните й мърдаха, а гласът й не се чуваше. Затова на Илий му се стори, че беше пияна и така или и каза, до кога ще си пияна, остави това твое вино. Яна му отговори, не е така, господарю мой, аз съм жена пренаскърбена в духа си, не съм пила нито вино, нито сикера, а излях душата си пред Господа. Не смятай слугинята си за лоша жена, защото от голямата си мъка и скръп съм говорила до сега. Отново може да хванем какво става в духа на Ана пренаскърбена, страдаща, голяма мъка, голяма скръп. Нека да обърнем внимание на, на, стиховете. Обръщаме внимание, че нейната молитва е молитва на сърцето. Тя, някой път сте имали сигурно и ви този момент. Отвътре бушува един огромен невероятен океан на взаимоотношението ви с Господа, сърцето ви се моли към Господа и устните ви може би леко така се, се помръдват. имаме историята, се появява Или. И първия път, когато Или се появява, той критикува. Текста казва, затова и на Или му се стори, че беше пияна. И така Или каза, до кога ще си пияна, остави това твое вино. Ако си спомняте текста до тука, Ана я критикуваха за две неща. Първото е, че не яде, следователно и не пие. Сега пък критикуват, че най-вероятно е пила. Интересна част в, в историята. Чуйте отговора на Ана. Не е така, господарю мой. При положение, че ние знаем, че всички знаеха по това време, че нито и или е читав като свещеник, нито неговите синове. Тя можеше да му каже млъкни бе пияницо, ти си пиян, въроса на гробница или нещо от тия фраза, от тия неща. Обаче, обърнете внимание на сърце, което е минало през мъка и се е обърнало към Господа. Първото нещо, което забелязваме, е смирението. Благодата, благостта в нейния характер. Не е така, Господарю Мой. Колко мили и колко благи думи. Чували сте фразата, той е като. Ранено куче. Каква е характеристиката на раненото куче? То всяка ръка, която идва да му помага, то тръгва да я хапи, нали така? И много често ние си казваме, той е същия наранен и отиваш да му помагаш, той те хапи. Само, че при християните не е така. Когато християнин е наранен, тя казва тук, пренаскърбена, голяма мъка и скръп имам, това нещо те смирява. Това нещо създава една благост в тебе и ние в Словото знаем Господ на смирените дава благодат, а на горделивите се противи. Та виждаме, че дори в най-голямата и мъка, в най-голямото и прескърбие, Господ започва да работи в нея. Господ започва да поправя нейния характер. Мили братко и сестро, ако ти страдаш, не дей да се затваряш. Моли се на Господа. Не дей да си като ранено куче, което не може да разпознае, помагат ли му или го атакуват. Бъди като Ана. Бъди като, като Ана, която в мъката си, в прескърбието си, обърнете внимание, цялата й молитва се набляга, че е била в процеса на скръп. Тя не се е разведрила и да е казва, ха, това съм глупачка била до сега, не съм се молила на Бог. Не, предният стих ни каза, че тя в мъката си се молише. Тук, когато Или говори с нея, тя каза, аз съм прескръбна, аз имам мъка, аз имам трудност. В мъката си, мили братко и сестро, викай към Господа. Господ е този, който може да ти даде всичко, от което имаш нужда, може да ти даде отеха, и, и всички благословения, които могат, но смири душата си пред Господа. Не дай да бъдеш горд, не дей да бъдеш, как да кажа, да се самозащитаваш. Оспусни се в Божиите ръце. Историята продължава, че или отговаря, ми, иди си смир, Израелевия Бог, нека изпълни прошението, което се отправила към него. Между другото, това е много интересно, защото той не знае тя за какво се моли. Кое обаче го кара да изкаже това огромно благословение към нея? Характера е. Скромността е, смирението. Или е видял, че това сърце е докоснато от Бога. Или е видял, че този човек е смирен и на такъв човек Господ показва благодат. Яна отговаря, да но слугинята ти придобие благословението ти. Тогава Ана се тръгна и яде, и лицето й не беше вече печално. Обърнете ли внимание, кога свърши печелта в нея? След като извика към Господа. В процеса на викане, в най-голямата си болка, в най-голямата си скръп, тя отиде при Господа и викаше към Господа и виждаме, че тръгна и яде. Библията ни казва няколко страхотни стиха, ни сигурно ги знаем на Исус, смирете се под мощната ръка на Бога. Апостол Петър пише към църква, която е гонена. Църква, която е била преследвана. И той казва на тая църква, не да буйстваш, смири се. Защо? За да може Бог да те възвеси своевременно. И всяка ваша грижа, възложете на Него, защото Той се грижи за вас. А ако ти не се смириш, не можеш да възложиш грижата си на Господа. А ако ти си горд, ти ще се оправиш по своя си начин. В твоя ум ще е така, разбира се. Тук виждам Яна. Смирена, щупена, принизена, унизена, отива при Господа. И накрая получава благословение. Втория стих, който ни казва Филипяни 4, 6, 7 не се безпокойте за нищо, и отново като Ана, във всяко нещо, с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. Защо? Защото ти имаш нужда от мир. И Божия мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви Христос Исус. Не посягай към чашката. Не посягай към цигарата. Не посягай към каквото и да посягаш, което ти носи мир. Знаете ли, някой път издигаме в култ спорта, здравословното ядене и всички тия работи и повнимаваме какво ядем и колко спортуваме, отколкото дали живеем живот праведен пред Бога. Бог е този, който ще на изцери. Господ е този, който ще наблагослови благослови. Господ е този, който ще ни даде силата в нашия живот. И до тук виждаме Анна смирена. Анна се е наяла. Анна се е помолила, Анна е благословена, Анна има връзка с Бог и казва, Господ на силите, той ще ме чуе и дава страхотни обещания към това нещо. И вижте какво блаженство идва в живота. И като станаха рано сутринта и се поклониха пред Господа, се върнаха в дома си в Рама. Това е изречение. Блика от мир и радост. Блика от мир. Е радост. До тук това, което прочетахме, беше атаки, дразненета, скърби, плач и какви ли не неща, но след като се обърна към Господа, дойде радост, мир и единство в живота на. И вижте как продължава историята. Елкана позна жена си, това е библейската кодова дума за, че са имали сношение, и Ана и Господ си спомни за нея. Много интересна фраза. Господ си спомни за нея. Да не би Господ да е забравил. Че тя са моли преди един стих. Спомняте ли си друга такава фраза в Библията? Господ си спомни. На много места я има. Господ се спомни за завета, който сключи Саврам. И обикновено тази фраза, когато се използва, става въпрос за голям народ, за еврейския народ, за благословението, което Господ беше обещал към, към този народ. Обаче днеска ние виждаме, че Господ няма никакъв проблем да се наведе и да се спомни за тебе и за мене. За обещанието, което е дал че който се смири под мощната ръка на Бога, Господ ще го издигне своевременно. Господ няма проблем да си спомни за тебе и за мене, както и за Ана, за да можем ние, възлагайки всяка наша грижа на Него, Той да се погрижи за нас. И Господ да се спомни за нея, буквално означава, че Ана има дете. Господ се спомня за една малка женица, отрудена, обременена, раздразнена, оскърбена, може би и над, не искаше да, да общува с това нещо. И Господ така си спомни за нея, че не само И даде дете, ами като четем първо царе, ще видим, Той даде най-великото дете до този момент в еврейската история, може би след Мойсей. В Стария Завет. Един от най-великите пророци не е толкова споменат като Илия, а винаги Самуил е даван като пример за това нещо. В Новия Завет, разбира се, се говори за Илия, въпреки, и, че за Самуил се, се говори. Та Господ ти дава много повече от това, което е мислила или което е мечтала или което е искала. И той така ще направи с тебе и с мене. Първа стъпка е смирение. Втората стъпка е да възложиш на Господа трудностите си и проблемите си. Стих 20 продължава и ни казва и когато се изпълни времето, откакто Ана зачена, тя роди син и го нарече Самуил, защото си каза от Господа го изпросих. Някой казва, че името Самуил означава изпросен от Господа. Всъщност буквалният превод означава името му е Бог. Името е Бог всъщност, не му. Името е Бог. Буквално Ана казва това дете е Божие дете. Това дете ми е дар от Бога. Това дете е само за Господа. Което е много интересно. Винаги тя му е казва Самуиле, ти си Божий. Самуиле, ти си Божий. Самуиле, ти си Божий. Между другото, знаете ли, че ти и аз сме Божии също? А ония, които го приеха, неговия Син даре правото да бъдат наречени Божии деца. Ти си Божий, мили братко и сестро. Начината ти на живот, начината ти на мислене, начината ти на поведение трябва да показва, че ти си Божий. Ти вече не живееш според стандартите на, на света. Отехата От ти в скръпта. Не е отехата, от която света има, отехата от ти е Бог. Надеждата ти в света не е, която надеждата на света има, надеждата ти е Бог. Мирът ти не е тоя мир, който света обещава, мира, който Исус Христос дава. Тази невероятна промяна става в твоя и в моя живот. Дана наказва Самуиле, аз ти поисках от Бога и Самуиле ти си Божий. От тук нататъка ти ще бъдеш единствено и само Божи. Представете ли си всеки родител в нашата църква или в църквата с голямоца, отца да казва тия думи? Между другото, ако сте обръщали внимание всеки път, когато благославяме някои дете тук, аз задавам един въпрос. Вие признавате ли, че това дете е дар от Бога, а не е плод на вашите репродуктивни способности? Всеки път го задавам. В момента, в който родителя каже М, аз си го изтаковах, не може. Най-блаженното е всеки родител да знае, да вярва и така да възпитава детето си, че това дете е дар от Бога. Най-хубавия подарък, който са имали. Това дете е Божие дете. Дали е Самуел, дали е всеки един от нас, той е подарък от Господа. След това, ни казва текста, Елкана с целия си дом отиде, за да принесе на Господа годишната жертва и оброка си. Явно и той е имал някакво обещание към Господа, не ни се казва, няма да дълбавим какво е. Но Анна не отиде, като каза на мъжа си, не искам да отида, докато не се отбие детето. След това ще го занеса, за да се яви пред Господа и да живее там завинаги. В еврейската култура по това време отбиването на дете е отнема от 3 години. Не е имало тези млека и изкуствени, които ние имаме сега, ами наистина отнема от 3 години грижа. А, и Ана казва, няма да го дам, може би, щото си е казала, той или ще трябва да се грижи за него. Ако това дете още случи, той как ще се грижи за него? Не знам каква е причината. Но искам да навлезем малко в сърцето на Ана. Тя беше прескръбна. Господ я чу, Господ си спомни за нея, благословия с дете. В процес ще има три години, в които тя ще обгрижва това дете и а, предполагам, майката доста повече се привързва към детето. Може би и бащата, не знам. Представете ли си тая жена в първата си година да каже, като го отбия, ще го дам на Господа. Един вид, повече няма да е с мене. Не знам, докато четах този стих, си казвам, мале какво е било в душата на, на тая жена. Може би не е имала никакъв проблем. Може би е казала, господаре, господзе, връщам му го. Обаче, може би, може би има някаква връзка, някаква близост. Ние към едно коти се привързваме, към едно куче се привързваме, път, та нищо не са, а пък към това детенце, което е изпросено от Господа. Тя казва искам, като го оставя в храма, той да бъде абсолютно готов, за да може. Да няма много прекалено, много грижи около, около него. Интересен е отговора на мъже и казва така: направи каквото ти се вижда за добре, остани, докато го отбиеш, само Господ да утвърди Словото и си. И така жената остана от дома и кърмеше сина си докато го отби. Тази част тук е интересна, защото има закон в Стария Завет, който казва, че жена не може да прави оброци ей така, както си иска. Трябва да бъде одобрен от мъже. Вижте го текста, който казва, но ако се омъжи, като има на себе си оброк или нещо необмислено, изговорено с устните, с което е обвързала душата си, и мъжът ти като чуе, ни каже нищо в деня, когато чуе, тогава оброците си остават в сила, издълженията, с които е обвързала душата си, си остават в сила. Един вид. Господ не позволява една жена да е прекалено духовна до степен, че да пренебрегне съпруга си, който също е духовен. Тоест няма духовно партизанство. Али така да го, така да го кажем. Трябва да има единство, трябва да има съгласие и това е дар от Бога. Знаете, семейството е най-близкото, до което човек достига по отношение на взаимоотношението в Троицата. Между съпруг и съпруга. Любов, откритост, там няма тайни, няма задръжки, няма никакви неща. Там трябва да е най-близкото, до което ние достигаме до, до Троицата. Това, което много ми прави впечатление е отговора на Елкан. Първо и казва, добре, съгласен съм с теб. Обаче, вижте каква фраза използва. Само Господ да утвърди Словото си. Кое е това Слово? До тук, първа глава, това, което сме чели, нямаше нещо специално, където Господ да се намесва и Господ да, да говори. Тая фраза се използва и на други места в Стария Завет и става въпрос за Божиите заветни обещания към своя си народ. Те не знаят, но ние знаем че от Самуил започва едно възраждане, една реформация в живота на израелтяните. От народ, който няма цар и всеки правише каквото му се виждаше за добре, те стават един народ, който започва да прославя Господа с цар Давид. И причината поради всичко това е делото, което Господ върши чрез Самуил, който играе ролята на съдия, играе ролята на свещеник, играе ролята на цар, играе ролята и на пророк. Да. Елкана, не знам дали осъзнава думите си, но има нещо в този човек, което той казва. Ана, твоите думи, добре, съгласен съм, но аз купня за Божието Слово да се изпълни. Дано Господ, утвърди Словото си. Дано Божиите обещания да продължат да се изпълняват дори и в нас. Той, той не е глупав. Той вижда, че нещо Господ започва да работи в Дома им. И, и това е чувствителен мъж, чувствителен към съпругата си и чувствителен към Божиите неща. И това е хубаво във всеки един дом да има чувствителност и на съпругата, и на съпруга, и към Божиите неща, и към а, нещата на своята си половинка. Когато го отби, явно три години вече са минали, го взе със себе си заедно с едно тригодишно теле с една ефа брашно, един мяг вино и го доведе в Господния дом в Сило, а детето беше малко. След като заклаха телето, донесоха детето при Или. Искам да задам един въпрос. Тук се говори много за обед, обещание, оброк, който тя е направила. Ти, мили братко и сестро, правил ли си обещания към Господа? Със сигурност, ако сте кръстени, тук в този басейн или може би на други места сте правили обещания. Да го следвате, да разказвате за него, да не се отделяте от него. Библията казва, ако правиш оброк пред Господа, не се бави, а го изпълни час по-скоро. Аз искам да попитам днеска, отговорете на себе си, не на мене. А може и на мене след това, ако искате. Вие имате ли обещания, които сте дали на Бог, но някак си сега като се замислите, май сте ги позанемарили. Защото Ана може така да протаква. Чакай да го отбия, чакай сега да проходи, чакай да може да тича нормално да не вземе да падне, ма чакай да стане на 12 години, да го обрежим и чак тогава. И тя може така да протака доста време. Защото това дете той започва да ти залепва за сърцето. Три години от пеленаче. Твоето, изпросеното от Господа, милото ти, единственото ти, гордостта ти, надеждата ти. Тя няма никакъв проблем да го изпълни това нещо. Е. Защо? Защо? Защото знае кой е Бог. Господ на силите. С него шега не бива. Не, че ще те набие, но пък радостта ти в Господа ще изчезне. Та, моля ви, ако сте някога правили някакви обещания към Господа, със сигурност тук сте правили поне две, спомнете си как стои вашето обещание и вашия живот. Занемарено ли е? Може би е време да се покаяте. Може би е време да кажете, Господи, аз уж придадах живота си на Тебе и после пак си го взех от Тебе и си правя каквото искам. Може би трябва да сме като Ана. Ако ми дадеш, ще ти го дам. Защото в тази история това казва, тя отива при Или и казва, "Господарю мой, заклевам се в живота на душата ти. Интересно, че е неговата душа не е на нейната. Господарю мой, аз съм жената, която беше застанала тук, близо до теб и се молеше на Господа и обяснява, за това дете се молих, т.е. Той е благослови, спомняте ли си? Нека Господ, Израелевият Бог, да изпълни Твоето прошение. И тя му казва, или Господ отговори на молитвата, Твоето благословение се, се изпълни. Сега ти трябва да се грижиш за Него. Господ изпълни прошението ми, което отправих към Него. Затова и аз го дадох на Господа. През всичките дни на живота си ще бъде посветено. Думата също може да означава поднаем, но може да означава и продадено. Аз мисля, че темата, тук фразата е продаден, продаден на Господа. Не мога да си го искам обратно. И тук е момента на твоето и моето посвещение, посвещение където говорихме, че ти даваш живота си на Бога, а в даден момент си казваш, а, не ми харесва ти как се грижиш за мен, аз ще си взема живота обратно в моите ръце не си играйте с Господ, мили братя и сестри. Ако сте направили някакво обещание, стойте верни на Него. Той няма да ви издъни никога. Ама никога. На Бог може на 1000 процента да се доверяваме. По отношение на връзката ни с Него, на Бог може да се довериме безкрайно. И както Ана. Молитвата ми е отговорена. Радостта дойде в душата ми. Детето се роди. И понеже Господ е верен, аз предадах всичкото си на Него. И не само предадах, продадох. Не го дарах назаем, после да си го взема. Изцяло го предадох на Господа. Това е и твоя, и моя живот, мили братко и сестро молитвите, а, изповедите, които сме взимали тук в Баптистериума, бяха такива. Покали се за греховете си. Предаде живота си на Господ Исус Христос? Ще го следваш ли? Ще разказваш ли? Това са обещанията, които дарахме. Анна не занемари обещанията си. И ние не трябва да го правим, или брати и сестри. Текста казва в Яков Смятайте го за голяма радост, братя мои, когато попадате в разни изпитания. Първото нещо, което трябва да научим от цялата тази история е, че болката в живота на християнина е умишлена. Затова Яков казва тук, смятайте го. Друга думата, между другото, смятам е математическата дума, пресмятам. Тоест, ние не сме някакви хора, които като дойде болка и умираме от кеф и еуфории и такива работи. Яков казва, не, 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 земи и премисли това, през което минаваш, защото ако си Божий, ти ще видиш, че той е за радост. Смятайте го за голяма радост, братя мои, когато падате в разни изпитания. Първото беше Богът е умишена, второто е тя има цел да ти направи по-силен във вярата. Това го виждаме в живота на Ана със сигурност. Ние виждаме промяната от едно от цвете, едно цвете, което цъфна и даде плод и раздаде плода си. Нататъка и автора на Яков казва: Като знаете, че изпитанието на вашата вяра поражда търпение. А твърдостта или търпението, нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършени и цялостни без никакъв недостатък. Страданията в живота ти не е изкушенията. Господ не изкушава. Ние се изкушаваме. Страданията в живота са насочени за твое и мое духовно израстване, каквито и да са. Затова Яков казва пресметни. Не дай просто, а, той Бог ще го обърне на добро. Някой път не е на добро. Мъката се остава. Но близостта до Бога става още по-близка. Давид каза, добре ми беше, че минах през изпитание, през трудност, наказание, за да мога да възлюбя Твоето Слово повече и повече. Библията казва, че целият начин на действие на Бог е неразбираем за нас по нашата човешка логика. Самата блага вест, вижте апостол Павел как я описва, словото за кръста, за спасението е безумие. За тия, които не вярват, които погиват, а за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Представете ли си? Кое е Божията сила в живота ви? че Божия Син е умрял за вас и че ще ви изкупи и имате и мир, и радост, и надежда, и любов, и това, или само молитвата ви трябва да бъде отговорена всяка нужда, която имате. Словото на кръста. Миналия път говорихме, Павел каза, първото, което приех, това винаги първо предавам. Че Исус Христос дойде, живя, умря, бе погребан и възкръсна на третия ден. Но Бог избрал е това, което е безумно, в този свят, за да посрами мъдрите. Бог избрал това, което е слабо в този свят, за да посрами силните. Бог избрал това, което е долно и презряно в този свят и което е нищо, за да съсипи това, което е нещо, за да не се похвали никое създание пред Бога. А от Него сте вие в Христос Исус, който стана за нас мъдрост от Бога и правда, и освещение, и изкупление, така че, както е писано, който се хвали с Господа да се хвали. То стих както носи отеха, ти казва и няколко предупреждения. Първото е, 27 стих казва, ще ти мисля, че си безумен. После ще мисля, че си слаб. После ще си мисля, че си долен. Най-вероятно ще те презрът. Причината е една. Накрая цялата слава да бъде за Господа. Не за Тебе. Така трябва да вършим добрите си дела, че хората, като ги видят, кой трябва да прославят? Бог, Отец, който е на небесата. И Павел казва: Който се хвали, с Господа да се хвали. И едно нещо искам да завърша. Героят в цялата история не е Ана. Не е Алкана. Героят в цялата история е Бог. И Бог вдъхновява автора на първо царе, най-вероятно Самуил, да запише тия думи на Алкана, които казахме бяха малко извън контекста, които всъщност е смисъла на цялото писание. Господ да утвърди Словото си. И това, което ние виждаме от тази първа глава е Господ, полагайки ни невероятни основи на нещо, което Той обещава от много време. И ще, ще дойде този непревъзходен момент, на който и ние ще бъдем ползватели, Спасителят Христос. И обещанието остава, както тогава, така и днеска, Господ да утвърди Словото Си в Твоя и в моя живот.